Докато вали навън и земята жадно попива водата, реших, че е време да опаковам една забравена поръчка. Не ми се беше случвало до сега, но за първи път забравям поръчка. Дамата ми написа още през първата седмица на месец август. Бяхме тогава на почивка и аз благополучно забравих за тази поръчка. Както изведнъж забравих за тази поръчка, така и се сетих изведнъж за нея. Сетих се, защото поръчката е нестандартна. Дамата пожела обеците Конго, но в много малък размер. След потвърждение от клиентката, че поръчката остава, заех с изработването им. Обеците може да ги видите в началото на видеото, по-късно ще кача и други видеа с тях. Получиха се сладурски, супер нежни и много мънички. Тези обички са определено за дами, които харесват минималистични бижута. Аз приключвам с опаковането, дъжда свърши, слънцето изгря. Време е да я изпратя. Ако искаш и ти такива обеци, пиши ми на лично съобщение и обещавам ти, че няма да те забравя.